Сега се пренасяме на политическата сцена, където вече са поставени условия преди ротацията. Амбицията на премиерът академик Николай Денков е ротацията на кабинета да стане факт на 6 март. От своя страна, Да България обявиха условията си, за да подкрепят новото правителство, които включват изискването в държавните регулатори да няма партийни лица. Все още не се обсъждат имена на новите министри, които ще бъдат назначени в това правителство. Ще има ли плавен преход на първия по рода си у нас ротационен кабинет? Ще анализираме сега политическата ситуация заедно с доцент Албена Танева и професор Николай Найденов, който очакваме да се присъедини към нашата компания тук в студиото. Предполагаме, че минусовите температури и трудното предвижване е причината той малко да закъснява, но доброто, доцент Танева, да започнем с вас. Добро утро. Сега това, което видяхме от Да България, първото, така да кажа, намигване, че има някакви условия към ротацията в кабинета. Като условия ли разчитате този списък, който те обявиха с 11 точки, мисля, че бяха, като там отчитат едната си грешка, че са позволили да има политическо назначение. Разбирайте номинацията на Слава Танасова като конституционен съдия. Нормално е в активната фаза на един политически процес да има такъв диалог. Всяка една политическа партия, освен с участието си във властта, при ротацията имаме ситуация, която е нещо като предизборна и очевидно времето за съставяне на правителство. Много са темите, които изпъкват в такъв един интензивен период, особено в свет идват европейски избори и всяка политическа сила през цялото време се грижи, разбира се, и за своята репутация пред твърдото ядро, широката периферия. И всъщност това, което можем да разчетем над тези разговори с краткосрочен и дългосрочен... Казваме добро утро и на професор Найденов. Извинявам добро се, доцент Танева, професор Танечо, Найденов, как сте? Вече се присъединява към нас, продължете. Извинявайте. В такава една ситуация обаче има въпроси, които са нещо като коефициент пред скоби. И това е какво се случва с резултатите от работата на едно правителство. И ние всички имаме най-голям интерес там. Това, което беше нашия най-голям проблем, беше не просто, че политическа нестабилност, а тази политическа нестабилност пречеше да се постигат каквито и да е резултати. Освен това, имаше проблем и с общата ситуация и едва ли не посоката на развитие на страната ни. Така че да се успокоят нещата и да се върде ситуацията в рамките на нормалното, да има публичност, да има контрол, да можем... Прозрачност, както казват, да, България. Прозрачност, абсолютно. И това всъщност се случва, защото по всички тези въпроси ние разговаряме, защото има действащ парламент, а политиката, както знаем, е за това, да може проблемите да се решават включително и да имаме остри разговори, но все пак в парламента. Професор Найденов, включваме веднага в разговора, да, за да кажете естествено дали е очаквано това сега от Да България, тези условия, които виждаме преди ротацията, и да очакваме ли от други политически сили, например от Продължаваме промяната, и те да проявят някакви, да изложат някакви условия към ротацията? Според мен тези условия на Да България са всъщност едно връщане към началата на тази партия, на принципите, към които тя се придържа, която беше създадена. И... Тоест, казвате, излизат сега от сянката на Продължаваме промяната? Или? Не бих казал, но напомнят за своя автентичен имидж и това има по-скоро морално значение. Аз погледнах внимателно условията. Те не са някакви специфични, които, да кажем, могат да станат причина за конфликт в коалицията, малката и голямата, но те напомнят за идентичността на партията и не мисля, че нещо фундаментално променя. Тъй като управлението съвместно с останалите партии и с ГЕРБ донесе някакви морални негативи, те се опитват да ги изчистят и да кажат, ние сме същите и ние продължаваме по тази линия. Не сме забравили, въпреки необходимостта от това, за което говори доцент Танева. Въпреки това, ние следваме и тези цели, не сме ги оставили, така да се каже, в калта. Тоест,
Това е такъв знак за обозначаване на моралната карта. Това означава ли, че са по някакъв начин притеснени за това дали са загубили доверието на своите избиратели? И доцент Танева спомена, че на прага сме най-скоро на европейските избори. Там остава още въпросът. Заедно или по-отделно ще се явят Продължаваме промяната Демократична България? Вижте, те, може би центъра на тези условия е това, че те казват, че искат... Да продължат съдебната реформа, комисията по противодействие начин, на корупцията. По по-добър начин да поставят въпроса за кадрите, да излъчват неполитически забележими експертни кадри и смятам, че тук е акцента, защото това е говори за обективност, безпристрастност и така нататък. Тоест, това ли са очакванията сега наистина при смяната на министрите, защото вече разбрахме, че някои от министрите ще бъдат сменени, да няма пък политически лица? Вижте, само за регулаторите. Извинявам се. Значи, според мен, те се застраховат. Ако някой от министрите стане обект на критика, те се застраховат за това, че те все пак морално не подкрепят този избор. Аз смятам, че това е един една застраховка за бъдещи евентуални кадрови... Доцент Танева, според вас? Аз искам да върнем уважително отношение към думата за политика. Много често в публичността политици включително говорят за това как тяхната политическа сила ще се ангажира с експерти. Аз не мога да повярвам, че всъщност това, което виждаме, е политически партии, които не работят с експерти. Това, което прави експертите политически лица, е тяхното участие във властта, това, че са се кандидатирали, те са поели ангажимента да бъдат овластени и се занимават в съответния ресор, като отговарят за това какви решения се взимат. Сега това означава ли, че една номинация, ако е политическа, то автоматично човекът е политическо назначение, защото е бил номиниран или не? Ако става дума, Белзелков, примерно. Ако става дума за партизанския тип кадруване, когато се взима просто един партиен активист, който не е минал през огъня на различните отговорности на партията, която и да е тя, а просто е партиен активист, тогава това, разбира се, е, да кажем, някакъв вид проблем. Зависи за кой сектор говорим, зависи за кой ресор става дума. Но политическите дейци, политическите партии, когато са избрани, са в парламента и са излъчени министри, те работят не от свое частно лично име. И един лекар, който е министър на здравеопазването, няма да оперира, ако е хирург. Той ще взима решения, които се отнасят до бюджети, до здравната каса, до целия ресор. Включително решения, които са на цялото правителство. И отговорността на политическите партии е, че те стоят със своето име зад всяка една кандидатура. Независимо дали наричат някого, че просто е експерт, но не могат да се оттеглят и да кажат, а сега този експерт ще има отговорността да формира каквото и да е. Политическата партия носи отговорност през цялото време. Извън обаче условията на Да, България, очаквате ли да се появят други условия? Сега наближава, съвсем скоро ще бъде ротацията, да се появят други условия, които пък могат да спънат, така да кажем, ротацията. Не очаквам условия на партийно равнище. Най-малкото, защото ще кажа, че имитират Да, България и ще застанат на нея, зад нея в редицата, а това не биха го направили останалите. Аз искам обаче малко да върна една идея, казаната доцент Танева за политиката, че все пак политиката е и игра в смисъл. Игра на какво? Тя, всяко едно назначение, включително експертно, е и политическо, защото е и назначение от тази партия. Ако този експерт допусне някакъв гаф, партията ще понесе тежеста. От друга страна обаче, това, което прави Да, България и което и всички политици го правят, всички партии, тя се разграничава частично. Тоест, това е една двойнствена роля, тя е в полусянка. Няма как да бъде изцяло на светло. Категорично го казвам. Сега... Това не е възможно. Но тази претенция трябва да се афишира, за да има моралното лице партията да претендира за каквото и да е.
Да попитам така в тази игра, как ще бъдат раздадени картите тогава след ротацията? ГЕРБ ще имат ли повече, така да кажа, по-силна ръка с повече министри, отколкото своите партньори от другата страна? Да знам. Как се струва, как ви се струва като логично, защото сега, нали, ГЕРБ постоянно казват, ние почти нямаме министри в това правителство, имаме няколко заместник министри, така че оставили сме водещите да бъдат Продължаваме промяната и Демократична България. Сега дали ще стане обратната? Всъщност, сериозният ми отговор на въпроса е, нали, все пак е сутрин. Много неща не знаем. Не знаем с кой мандат на коя политическа сила ще бъде съставено правителството. Какво ще бъде поведението на Румен Радев в тази ситуация? Или заявката е 6 март, първия мандат, още веднага, когато президента свика да стане всичко готово. Да се надяваме, че всъщност правителството, което независимо от всекидневните ни упражнения върху това коя от политическите сили, какви морални, емоционални и различни други щети има или предимства, но всъщност то работи. То работи по един начин, който е отвъд сглобка, както го... Отвъд не просто... добро и зло. Не е просто конструкция. Има спойка, има видими са общите цели. Вижда се начина, по който премиера и вице-премиера присъстват непрекъснато всъщност заедно в публичността и тук в страната и навън. При тях личи добра комуникация със сигурност? Което според мен е знаково в случая и е знаково и за това, което ще продължи. Държавното управление е много сложно и много високо отговорна дейност. И предполагам, или може би ми се ще, тъй като и преди много време, когато се състави правителството, казах, че смятам, че ще се стигне до ротация. И те всъщност изпълняват тази от гледна точка на изборния момент, дългосрочна перспектива, да, ще направят тези стъпки, което е също форма на отговорност и почтенност към това, което е заявено като намерение да се случи и да могат да балансират и да продължат все пак на основата на политическа програма и общи политически цели. Професор Найденов, и към вас, по отношение на тези думи, които вчера каза премиерът академик Николай Денков, за това, че иска експедитивна ротация, за това, че някои министри вече са се изморили от това, че непрекъснато са нападани, голяма критика е отправена към тях. До каква степен ще се сменят министрите? Аз така бях впечатлен от изказването на Мария Габриел, която каза нещо, което е много реалистично. Тъй като е много лесно да кажем, най-добрите, тези, които се справят най-добре. Така проявих любопитство да погледна платформите на министерствата, да видя какви критериите са се поставили, какво е... Как ще се оцени кой е работил по-добре и кой не? И Мария Габриел каза нещо, което е всъщност реалистично за политиката. Някакви резултати, предварително основните цели са ясни какви са. Да имат това как са възприети те от гражданството, от гражданското общество или широката аудитория. Колко са се доказали като министри, така ли да разбирам? Как са възприети? Ти може да си направи лошо и да те обичат хората, грубо казано. И третото е... Как са ситуирани в парламента, каква парламентарна подкрепа, как се отнасят партиите от тясната или по-широката коалиция, както и да я наречем, към тях. И това, тия съображения винаги играят. Няма чиста експертност. Нали? Аз ако съм много добър, представете си, че ме назначат за министър на корупцията и ги подпуквам от единия край по някакъв фанатичен начин, разбира се, тази експертност няма да бъде приета и най-вече няма да доведе до резултат, защото ще се опитам да вдигна тежест, която не мога да вдигна от тая позиция. Говорите точно за политическото доверие. Това е причината министър Хинков да каже, аз не искам да продължавам нататък, защото аз не получих никаква политическа подкрепа и в крайна сметка излизам от мача доброволно, сам не искам да продължа повече да бъда. Тук не става дума за качествата на този министър, става дума за това, че политическата подкрепа, беше, за която вие говорите. Беше атакуван достатъчно медийно и политически и ако той бъде избран втори път, това ще бъде негатив за всички, които гласуват за него. Това всъщност не само той беше атакуван медийно, няколко имаше от тези министри и Бойко Борисов заяви няколко пъти, че има такива министри, които пък не си вършат работата и е време да бъдат сменени при ротацията. Затова за които изобщо не е ставало и дума. Например, Министерството на иновациите е извън полезрението обикновено. Не е ясно точно как ще иновира. Да казвам, че има съответни дисбаланси, има много тежки сектори, към които непрекъснато има внимание.
Така че самия факт, че се говори, ни прави нас през цялото време доста запознати и много по-мотивирани, надявам се, когато идват следващи избори. Имам предвид не от гледна точка на промяната, а да се осъзнава колко много зависи от гражданите за това как изглежда политическия процес след като бъдат овластени. Сега по-сложно ли ще бъде попълването на регулаторите? Защото при министрите като че ли малко по-лесна ще бъде договорката, там трябва и по-малко гласове, но при регулаторите ни трябва ни 2/3. И остава това, ако останем на теорията за уравнение, в тази сметка ДПС. Вижте, какво очаквате? Аз не мисля, че ще бъде по-трудно по една проста причина. Позициите са повече. Доста позиции са, нали, ако се включат, да кажем, и заместниците на шефовете на тези регулатори, защото има възможности за много комбинации. И ако става дума за цялата кръжина, сглобката или за всички, които, ако искате, служете и ДПС като някакъв страничен приближен фактор, ако става дума за тази група от партии, то ще бъде де-факто по-лесно, ще се вземе решение. Но ще изкочат проблеми, когато се чуват гласовете на останалите партии, които са, така да се каже, явна опозиция, защото те ще насочат там, където е най-тънката брънка във веригата, ще насочат атаките там и ще се получи проблем по тази линия. Това е моята прогноза. Доцент Танева, наистина, доколко ще се чува гласа на ДПС, защото негласно те са партньора в управлението? Те са част от парламентарното мнозинство, което е гласно. В този смисъл тяхната подкрепа е важна, нужна. И да припомним, че политиката е изкуството на възможното. Това е ситуацията в парламента. При тези обстоятелства имаме възможност да имаме правителство. И дългото забавяне за промени в някои от регулаторните органи изобщо, имаме ситуация, която е такава каквато е. При това мнозинство ще бъдат излъчвани. Очевидно е, че тук да направим още един, да дадем един штрих, който рядко се чува. Коалициите обикновено ги разглеждаме като проблем. Нещо, което създава напрежение, което не е достатъчно, сякаш имаме нужда от по-голяма стабилност. А трябва да създават решения. А всъщност коалицията, като начин на конструкция на една власт, е много полезно и подходящо за всички. Ние имаме още повече контрол, още повече видимост, защото самите участващи политически сили в тази коалиция взаимно, непрекъснато, експертно, аргументирано контролират едни други и комуникират с обществото тези свои наблюдения. Освен това, във време на такъв тип власт, всички, самото гражданско общество натрупва много повече знания и много повече опит за това каква е отговорността и как се случва. В този смисъл това е един добър шанс и няма никакъв проблем при тази избирателна система, което е изключително добре за нашите условия, разнородна среда, разнообразни проблеми, да можем в парламента при разнообразни политически сили да виждаме проблемите и да търсим техните решения. Понякога, може би, те не са добри, ще ги поправим. Най-страшното е да нямаме решения, да изпадаме в застой или пък някой, който има абсолютно мнозинство, да стигне до там, че да започне да диктува партийния дневен ред. Очаквате ли по-прецизно обсъждане на имената за тези регулатори, за да не се повтори ситуацията, както стана сега с Конституционния съд, защото преди Слава Атанасова беше най-сериозен, така да кажа, отзвукът. Много прецизно се обсъди. Така, като обем, доста обсъждане имаше свързано с нейното име. Повече от всякога. Да. Да. Аз мисля, че доста късно ще се чуят конкретните имена, за да няма възможност за спекулации, да изровят роднини, баджанаци и така нататък, до девето коляно, да видят кой някъде къде, какво е направил в миналото и така нататък. Но аз искам да кажа нещо по това, което каза доцент Танева, защото те ми подаде пас за второ въобще относно... Отвърнете на паса, така да кажа. ...осмислието на политиката, а именно, че от една страна точно е... Точно така, както тя каза, че когато има различни партии, те се контролират взаимно.
Когато не се чува никакъв шум, няма никакъв кавга в къщата на политиката, тогава има опасност тя да си пусне пипалата и да излезе извън тази къща и да почне да завладя обществото. Това е една от двойствените функции на политиката и ние до някъде трябва да се радваме, че е точно така. Като си говорим обаче за регулаторите и сега за попълването на квотите в Конституционния съд, как гледате на думите на Корнелия Нинова, която призова президента Румен Радев да не отиде на клетвата, на полагането на клетвата на конституционните съди, двамата избрани? Така да бломира не процедурата. Не може всеки път един и същ кост. Не става така. Може би тя иска, така да се каже, да се приобщи към политическото крило, което така в някакъв смисъл оглавява Румен Радев, да му напомни кой го е предложил и така нататък. Мисля, че тук има по-широк и това е подготовка, ако щете, за европейските избори. Да покаже на широката аудитория, която харесва Радев, а не харесва Нинова, че всъщност БСП го е издигнала и че тя продължава да очаква от него неща, които той, да речем, не прави. Ако той не направи, тя ще се опита да извлече някакъв дивиденд. Това е един ход без стопка. Ваше прочето, доцент Танева. Струва ми се, че това беше доста нелепо. Ако президента си позволи да упражни една такава формална, ритуална роля при избора на конституционни съдии, на този много важен орган, който играе ролята на в нашата система, въпреки че често го коментират от гледна точка на правото, на правната материя, нека да припомним, че той е все пак един много силен политически орган и той е нещо като горна камера в нашата еднокамерна система на парламента. Това е съд върху законодателството. В този смисъл президента би се намесил по един начин, който не е част от неговите функции и отговорности. При положение, че до сега не е казал нито дума за това, харесва, не харесва, не одобрява, така, защото припомняме случая с Росен Плевнелиев, в който още от началото имаше такива обструкции, така че не беше от днес за утре. Това беше една тема, която беше широко обсъдена в обществото по конкретен проблем във връзка с конкретна кандидатура, с проблем. В този смисъл ситуациите само формално си приличат, но съдържателно са много различни. Благодарим ви много за този анализ.